Сега ще наблюдавате демонстрация от раздела електромагнетизъм. Ще започнем с опита на Ойерщед, направен през 1820. Какво се състои този опит? Ойерщед вземава една магнитна стрелка, един магнитен компас. Тук е място да споменем, че магнитните и географски полюси на Земята са разменени. Какво ще рече това? Че южният магнитен полюс се намира близо до северния географски и обратно. Затова северния край на стрелката сочи към север, тъй като там е южният магнитен. И след това Ойерщед поднесъл проводник, по който протича електричен ток към стрелката. Прав ток. И Ойерщед забелязал, че когато поднесе проводника към стрелката, вижте, тя се завърхва и се стреми да застане перпендикулярно на проводника. След това, без да променя посоката на тока, така да се отклони. Като няма ток, стрелката се сочи север-юг, нали? Отклоним ток. Там направо. Да, е точно. Така, след това Ойерщед поднесъл проводника под стрелката, без да променя посоката на тока. Сега виждате, сменя се посоката на отклонение на стрелката. След това сменил посоката на тока, завъртял проводника на другата страна. Сега отново виждате, се сменя посоката на завърта на стрелката. С други думи, Ойерщед достигнал до извода, че около проводника, по който протича електричен ток, се създава тепло. Магнитно поле, след като реагира по такъв начин магнитната стрелка. И как е разположено магнитното поле спрямо електричното? Перпендикулярно, як слагам проводника успоредно. Електричното е насам. Сам магнитното е перпендикулярно. Малко по-късно, 1831 година, Майкъл Фарадей си поставил обратната задача. Дали не може при подходящи условия от магнитното поле да се получи електричен ток? Защото той знал да се прояви една бобина с много наливки и двата края на тази бобина включва към галванометър, който не е много малки токове, също може да разчита посоката на тока. В момента работим с мултицет, комбиниран прибор, който е включен като галванометър. След това той вземал един протиковиден магнит и започнал да го поднася и изнася в сърцевината на бобината. Забелязал се при поднасяне, че стрелката е в едната посока, при изнасяне в другата посока. След това завъртял магнита с другия полюс. Сега при поднасяне виждате в тази посока, при изнасяне в другата посока. Другото нещо, което е констатирал, е да постави вътре магнита, уреда не реагира. И последното нещо, което установил, че степента на стрелката зависела от скоростта, с която движил магнита. Когато се движил по-бавно, виждате, отклонението е по-малко. Колкото по-рязко се движил, толкова отклонението е по-голямо. Значи наистина може да се получи от магнитното поле електричен ток, но какво е условието? Магнитният поток не се променя в момента. Когато стои магнита вътре, уреда не реагира. И от тук е известната формула за предвиждащо напрежение, което е равно на минус скоростта, с която се променя магнитният поток. Сега ще проверим този знак минус, дали е верен във формулата. Сега ще монтираме една сърцевина в бобината. Това е много мощно сумено. След това вижте един пръстен от алуминия. Защо от алуминия? За да няма магнитно взаимодействие, знаете, алуминия не се предвижда. И пускаме този пръстен да се грее между сърцевината. Тоест конструираме едно махало. И сега ще наблюдаваме поведението на пръстена в момент на включване и на изключване на веригата. Сега ток не тече през веригата тук. Колко е магнитният поток? 0. Сега рязко ще го покачим от 0 до максимална стойност, да видим как ще реагира пръстена на това покачване. Включваме веригата, наблюдавате пръстена. Виждате, пръстена се отблъска. След това е в равновесно положение, ток тече през веригата, тук е електромагнит. Значи имаме магнитен поток, но той ще има максимална стойност. Нещо подобно, което видяхме преди малко. Магнитът поставен вътре в бобината. Сега ще изключим какво ще стане. От максимална стойност потока рязко ще спадне до 0. В този случай виждате, пръстена се придърпва към бобината. Значи в първия случай потока се променя от 0 до максимална стойност, щом се променя магнитния поток, тук се индуцира ток. И посоката на този ток е такава, че създаденото от него магнитно поле се противопоставя на причината, която го ражда.
В първия случай потока нараства, той се стреми да избягва това нарастване. Във втория случай потока намалява, той се стреми да компенсира това намаление и се придърпа към година. Значи, тока на Фуко създава магнитно поле обратно на нарастването и полето на индуцирания ток се отблъсква от полето на създаващия ток. Или се привлича до спиране, се привличат Така, сега ще видим едно явление, наречено самоиндукция. За целта включваме паралелно годината една електрическа кружка и след това с помощта на резултата ще подбера подходящ ток, така че кружката да не свети. Ограничавам тока през веригата. Така, тук виждате кружката светва, тук не свети, ток тече през веригата, вижте поведението на магнитната стрелка. Сега наблюдавайте поведението на кружката в момент на изключване на веригата. Какво забелязвате? Рязко пресветлено. Какво показва този факт? Индуцираното напрежение по-ли е голямо или по-малко? Очевидно, че е по-голямо. Значи магнитният поток от максимална стойност рязко спадна до нула и какво направи? Пресече собственици на лифти, тези, които са го създавали, затова явлението се нарича самоиндукция. Сега пък ще видим едно друго явление, наречено взаимна индукция. Щом е взаимна индукция, ще ни трябват най-малко два контура. За целта вземаме един соленик с много наливки и през него ще пропуснем да протича променен в електричен ток. Щом протича променен в електричен ток, значи около него ще се създаде какво е променен в магнитен поток. И този соленик ще се превърне в електромагнитче. Чувате частотата на мрежата 50 Hz, 50 пъти за една секунда се сменя плюс с минус. И сега поднасяме към този соленоид един тороид, тази форма се нарича тороидална, тук също имаме навивки и накрая завършва с електрическа кружка. Какво забелязвате? Въпреки че нямаме галванична връзка между двата контура, кружката свети. Това е принципа на Фойера, сещате се. На трансформатора. Ако тук имате по-малко наброй навивки, отколкото върху соленоида, какъв трансформатор? Понижаващ трансформатор. Обратно, ако имате по-голям брой навивки, ще имаме повишаващ трансформатор. Вижте. Усилва магнитното поле. Нали? Тук е индуциране. То става по-силен, почва да свети. Сега пак го имаме слаб. И не свети. Сега усилва магнитното поле светилянето и съответно индуцираното ЕДС става по-голямо. Нали? Защото е пропорционално ЕДС-то на магнитния поток, значи на B по S. Това е принципа на трансформатора. Първична нотка, вторична и желязно ядро между тях.